Речи безумець в серце сі, няма Бог. Развратиха се човеците и извършиха гнусни дела. Няма кой да прави добро. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Господ от небесата с внимание погледна към синовете човешки, за да види има ли кой да разбира, да търси Бога. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Всички се отклониха, станаха еднакво покварени. Няма кой да прави добро, няма нито един. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Нима не ще се вразумят всички, които вършат беззаконие, които тъй изпояждат народа ми, както ядат хляб, и които не призовават Господа. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Там ще се оплашате от страх, дето няма страх, защото Бог е в рода на праведните. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Вие се подиграхте с мисълта на сиромаха, че Господ е негова надежда. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните. Кой ще даде от Сион спасение Израилю, кога Господ върне пленените от своя народ? Тогава ще се зарадва Яков и ще се развесели Израил. Алилуя! Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради Богородица, помилвай нас грешните.